Твоята почивка, тя е почивка на Бога. Почивката на Божият пътешественик, както ние чухме 33:14 изход. И Господ каза, моето присъствие ще върви с тебе и аз ще те успокоявам. Както казах преди малко, един ден, това, което ние правим тук на земята, ние ще отървем и от проблемите, и от нуждите. Няма да има 5 нужди, няма да има 10 нужди, но ще отървем, когато ние отиваме и се спокояваме вече пред Бога. И заради, че, братя и сестри, трябва винаги да знаем, че вън на Господа добре за нас няма. Но доброто идва от Бога. Но винаги трябва да сме в Божият мир. Да искаме мирът на Бога да бъде в сърцата ни. Да не говорим против братя, да не говорим против сестрата,